Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Online, където ще тунинговаме една от най-бруталните електрически коли. В реалния живот е базирана на Lotus, но в играта е смесица от Lotus и Ferrari. Наистина е адски бърза, а когато играете сумо с нея в 5M е най-доброто нещо, което може да вземете, така че да го имате в предвид. Също така искам да ви кажа, че следващият епизод ще бъде на трансформиращи състезания на GTA 5, който ще бъде качен в неделя, а след това ви очаква една криеница, за която ще чуете един базик на края на клипа, но за сега няма да казвам нищо повече. Остават 3 дни до премиерата на книгата ми в Mall Paradise на вторият етаж на терасата, която ще се проведе тази събота на 29-ти от 10 сутринта. Понеже имаше въпроси дали трябва нещо да се плаща, не, напълно безплатен е входът, така че абсолютно всеки може да дойде. Там освен книгата ще има лимитиран мърч, ще има награди за вас, от монитори до тениски и други неща. Така че нищо да губите, ако просто дойдете. Единственото, което може да стане, е да спечелите. Искам да се извиня за вчерашното видео, че беше качено толкова късно, просто YouTube наистина доста бавно обработи видеото, тъй като беше 2 часа. И да, няма да изпусна да кача, не бойте се. Само ако умра. Но надявам се това няма да се случи скоро. Разбира се, ви ако желаете още GTA видеа, не забравяйте да разчупите лайк бутона и да се абонирате за канала, ако сте нови. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Така, преди да тунинговаме, знаеш, отиваме да въртим. Оф, майната ти, Саши, ме накараш и аз да вляза да си вратна. Не бе, не влизай. Няма да влизам за тебе, а после ще вляза да си пробвам късмета, защото трябва да взема от някъде кола за туринг. И аз. Беден съм на куче. О, ти живееш и тука, мале. Е, да бе. Всеки път те забравям. Ти нямаш ли го това? Имам го, ма не съм си го сложил като спам локация. Е, много ясно да не се разкарвам всеки ден. Е, това е да печелиш от имота си. Бракал съм се като клошар и изглеждам като клошар. Дано не получа награда за клошар само. Една филийка хляб. Ако си в България. Виж сега, може да получиш кола и да живееш в нея. Еми ето ти награда за клошар, какво ти искаш? Да, вдигнах левел експириенс от уличния живот. Между другото съвет ти давам за криницата, никога не слагай тази дреха. Не я слагам. Аз така си облечен заради кривницата. Просто ти казвам. Бягал съм явно и за да сменя друга. Именно махни, защото това е най-разпознаваемата неботска дреха, която мога да намериш. Чай да си включа мапа, че не му видя колко пари имам. Ау! Добре, нека погледнем каква кола ще купуваме и после ще преценим колко пари ни трябват. Е, то се вижда кое ще тунинговаш. Кой беше последния апдейт? Нямам си представа, но знам две неща. Ето този оселот е нов. Оселот? И между другото това ми е любимата кола за сумо. Чакай малко! Да, тя беше най-щупената кола за сумото. Ето откъде я знам. Да, много е брутална, човек. Просто е... Как се казваше това? Чакай да видя. Циклон на мегастероиди. Оригинално колата е базирана на Lotus Evija. И е електрическа. Ами, как може такова нещо? Нямам. Неочаквано. Нали знаеш сега за какво е време? Ти... Ми да, знам. Хайде отивай да взимаш парите. Чакай. Се преоблечем, ще купуваме кола все пак. И отиваме да теглиме бързи кредити! 3 hours later. Така, айде. Изтеглихме бързия кредит. Време е да купим колата. Бърз. Мога ли са стрейт? Моля те. Стига, не, не може. Това ще заболи. Добре. Честно ти казвам, това може би ми е любимата кола в GTA вече. Ако е същата както в 5M, това ще е едно от най-добрите неща. Мене малко ме съмнява. Стой далеч от колата си, че не мога да се викнеш. Аз няма да я викам, аз стоям до това. А, ти направо до... Това Audi, шо няма гуми? Електрическо е, няма да го ползвам. Той едва върви милото. И кога са го тунингол това? Ми не знам, старо е. Това му си му тунингол всичко, освен гумите. Ами гумите не съм му ги сменил заради джантите, защото тия са брутални джанти. Това му има такива, които може да си ги поядисаш. Ноуп. Има. Не са същите. Отдалече вече няма да видиш разлика. Перфекционист. Да, много е перфектно тия грозни джанти на тази кола.
Айде, доставиха го тъмън на време. Леле, чакай, че спирачката я няма. А е грамадния гараж, нали? Да. Аз трябва да си го купа. Май ще продам Вагнера. Ще продам и Вагнер и нещо друго тогава. Ето я, сивата. Чакай, няма ли поръчах в друг цвят? Поръча в черно. Ама сигурно основният цвят е това отгоре, а не е отстрани. Вау! Я ускори. Чакай, отзад ми прилича на, не знам, стойка за телевизор. Пич, добре си отзад. Я да видим отвътре, разбира се, километража не се вижда. Медиа плеера като на гол петица. И така. А, вижда се километража. О! Майко мило, ускорението е брутално. Като и купиш подобренията по двигателя, ще е супер. О! И спойлер е активен. О, дигаш спойлер. Да. Това означава обаче, като я начукаш няколко пъти в някой... Да, няма спойлер. Гъл, че няма да се вдига. Я да видим. От 0 до 100. Как е? Така. Избра най-лошото място. Еми... Раз, добре, два, три! Ми... Не е най-бързото, но... Абе, тествай като тунинговаш сега, не дей... За максимална скорост 118 км. Айде, отиваме да тунинговаме. Мале, как дрифти? Дрифти, защото ти не мога да караш, какво правиш, бе. Къде и всичко исках да я пробвам. А, да я пробваш. Ооо. Няма ли как без тия, бе? Що да, що не. Бах ти грозното е. Така, армор. Спирачки. Бъмпари. Този ми харесва, този също. И този ми харесва. А, този вече не ми харесва. Много е голям този за колата ни отива. Прилича на кола като за космоса. Да. Е, брат, кажи ми с това нещо как ще мина през бордюр. Как ще мина през бордюр с това нещо? Кой ти е казал, че трябва да минеш? Еми, слагаме до това. След което отзад... А, почти никаква разлика. Защо само едната страна се променяш? Не, и двете се променят. Е, това слагам. Дима цвят просто. Така, двигател на макс. След което не, това не го пипаме. Ако сложиш отпред, служи отзад. От тези ли? Ако ще слагаш канарди отпред, служи отзад. Ами ето тези ще сложа, да. Нека има. Проблем. Иди на... Кво? Чай малко. Фарове. Ай ще добавим неон, че скоро не съм добавил неони на коли. Цвета ще го определя по-късно. Ливари. Мале, стискам палци да има хубаво ливари. Винаги ще има хубаво. Това няма, власно. Няма. Maybe. Не. Не. Коре-долу. Ето това може да направиш много добро. По принцип. Ама това е задължително жълто. А, ужас. Да. Иначе погледни тук, брат. Е, да, дупка. Мога да вържа хубава. Такова. Една каравана с магарета. Динамика да има. Мани е защо знаме то? Изчезвай. И камо. Вау, монстър е! Впечатлен съм от ливаритата. Сложи това с черното отзад. Кое с черното? Черния гъс. Моля? Пич, черния гъс е това. Да. Чакай, че докато зацепя... Ооо! Не! Не, не, не! Не, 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 служи ги тия! Това, буквално такава, такива са... Така ли са? Ще кажа оселотите в реалния живот. Как се казва оселотите в... Лотосите, така са лотосите. Да. Това всъщност прилича повече на пагани отпред така. Я да видя някакъв лотос. Бе, ти кажа, прилича ми на... Чакай, че ми звънят. Тук ли си? Стой, видях огледалата какви са. Дай нагоре. Още едно нагоре. Я първите? Няма. Какво е това животно? Не са такива, нали? Еми, по-малки са, но са подобни. Еми, не знам, така ли да ги оставя, да ги махна? Еми, брат, в смисъл, без огледала да изглежда много странно. Еми, добре с огледала. Всъщност, не!
То може да има вътрешни на вратата, нали? Знаеш, че на новите коли тук на вратата има такова. Не виждам никъде, така че... Е, да. Така, номера. Черен, разбира се. Църн. И да пребоядисаме. Синя е брутална. Видях един син свят човек. Този? Не. Сега ще ти кажа. Мисля, че може да ти направи един много хубав. Айде, монстър, не го прави. Я, избри го това. Ай, това второто. Състезателното. Състезателното синьо. Я виж от работа. Виж до останалите. Опа. Не, нищо и без това. Ето утра. Това е по-искрящо. Избри утрабуто. Добре. Отиди сега на Перлесент. О, ще слагаме перла. Давай надолу. Ей това. Това? Как? А това па беше същото, което... Не, това. Да. Я дай надолу, максимално надолу. Просто сменя ги много, за да видя как това е разликата между тях. Е бяло. Това ли да сложа? То така няма разлика. Има разлика, малко по-малко блести. А тя не трябва да е чак толкова светла. Добре. Вторият свят какво променя? Сигурно това на първо черен, мога ти се. Това тук. То си е черно. О, то заради парлесната изглежда грозно. Значи го направи, я прави да го направиш в цвета на колата. То перота ще отиде при таван, така че не се притесня. Така. Ето го, утра го. Да, харес така. Така на мен лично ми харесва. На здраве, дели! Може ли отзад да сложиш сплитър голям, защото чакай е много дебело. Вътре дебел. Бяло? Както прецениш, ти си го направи. Еми нека е бяло. Кво отзад? Отзад я направи по-широко, защото отпред сплитъра е много грозен с тази задница. Не отива. Чакайте, не съм стигнал до там. Как ще не си ти го мина? На електрическа кола! Брат, те си правят подигравка. Защо на електрическа кола такова? Мани го, мани. Скърт. Ще добавим скърт, че няма как. Направи го с такива ъгли като отпред. Е това май е добре. Синьо. Да. Е това. Тъй? Е, май е добре. Спойлера мога да пипна. А, така прилича, виж. Не ти ли прилича на онази? Кво беше? На Тракс, не ти ли прилича отзад? Прилича леко на Тракс, но извивките... Или на Неро? Не, извивките нямат нищо общо, но като форма, като цяло има нещо такова. Това е вече спойлера на Тракс. Или на Неро. Да. Поред мен остави активния спойлер. Да. Най-добре изглежда. Това никога не го слагаме. Да. Сваляме надолу. Трънк. Не, да пипам. Това е разлика, това е само за световете. Гуми! Какви? Те смени гумите. Отиди на трак или на стрит първо. Провери ги тя какви са. О, не. Те по-надолу стават по-хубави споко. Не, заключени са! Дай надолу, може да има някоя отключена. Няма, надолу са, те са по нива. О, не, трябва да играя такива работи. Ето е, тези са окей или горните. Ети, ги служи. Ама я да видя от стрита. Мога да изкочи нещо. Ооо, тия бяха брутални, човек. Кои бяха? Малко по-нагоре, или по-надолу бяха. Ти много бързо ги смениш, ети я горе. Етия. Добре, взимаме. И да ги боядисаме. Черни? Направи ги карбонено черно. Винаги изглежда по-добре с карбонено. Добре. Дизайн не. Да, няма за смисъл. Запукане няма да слагам и другото няма да слагам. Не, всъщност, нека има такова. Черен смок служи. Е, това е една промоция. Зелено, кой ще сложи? Зелено. Никой няма си сложи зелено, затова са го сложили на промоция. Прозорци затъмняваме. И отзад не мога да пипам, what? Имаше, ти го изпусна. Аз ти казах, за rear bumper. Е. Напри го някакъв по-голям. Това е максимума. И изглежда като... Еми аз не съм фен на този сплитър, де ти сложи отпред. Не знам, някакво ни отива на цялата кола. Що? По-скоро само е тия да махна. Не, много е широк отпред, е по-широк от цялата кола. Ама то няма някакъв... Я, бути и пак на задните. Човек, виж, колкото гумата човек, е, не е по-широка, виж, че е еднаква. Ново, ама ти гледай тялото на колата, не гумата къде е.
Отиди и пак на задното. Та и? Имаше по-на... По-от ефтините имаше такъв, дето беше като предния. За бъмпър ли? Да, нагоре давай. Няма, това са. Четири? Да. То са два вида. What the fuck? Да, добре дошъл. Аз това ти казвам, че то няма избор. Тази кола има супер малък избор за тунинг. Я отиди тогава на предницата, на предните брони пак да видя само другите опции какви са. А ето тук има такива, мога да добавя. Ама така изглежда като не знам. Не, това е много грозно. Ей, така с по-малкото не ти харесва повече. Ти си прецени как ще оставиш, де твоя си е. Знаеш ли защо не ми харесва това? Защото гледай. Да. В смисъл, като го гледаш централно, седи извивка, така има пролука. Е така... Я прави без тия канардите. То няма ли без канарди? Без тези ли? Да, да, да. Тия са отделно, ето така. А, така ли? Да, по-скоро без тях. Без тях. И това е. Абе, усни си го така, ти искаш, ама мене малко на боли. Ей, тъмно не става му и ден. Смени отдолу светлината, забрай. Е, бяло е добре, пасва си с... Интериора, добре. Да. Щом смяташ? Мале, как ускорява! Това ти казах. Давай, давай. Въй! Добре, това е чудовищно. Я да видя как е от 0 до 100 и то на Баир. Слагаме хронометъра. От 0 до 100... А. А ти викам, някой път когато държиш, това и ти дига километража. Не мога да ги... С реването на колата не мога да го четеш. 146! Отраст, така! Раз, два, три! Вау, на обратно километраж упал. А, да. За 3 секунди и нещо го направи по принцип. И то на лек Баир. Василе, ти не... Това не беше правилно отчитане в никакъв случай. Що да не беше? Пич, почна от 145. Дай падаше и като изравни на 100 го спрях. А ти си мислиш, че съвсем точно... Добре, добре, айде, айде, айде. Пиш просто те ми от... Раз, два, три. Ми буквално е същото, само да ти кажа. Ми не е вярно, затова ти казвам, че километражите в играта нищо не показва. 3.16. А я да видиме на максимален... Ай, как лагна. Да видим на максималния изпит, какъв е, без бабунки, без нищо. Да, да, то щеш да е хубаво. Затова тия неща се правят на летището. Еми без бабунки е на 119. Как оня пиче развил 190? Мама мия. Честно ти казвам, не знам дали километражите са точни, но ми се струва, че не са. Може и да са. Ако са точни, обаче не си личи. Да, така е. Ето тук са няма толкова завой трафик. Толкова 120. 120 го зацепва, не може повече. А преди колко вдигна 116 някъде? Ама ти си в мили, бе! А мили ли са? Василе, ти трябва да го гледаш за километри до 60. Забравиш, че са в мили километражите на самата кола. Иначе, ако е в километри, ти го пише само на... Всъщност, къде ти го пише? Еми, не... аз това се обърках и не знаех какво да гледам. Да, винаги това е в мили, така че това са мили. Аха, добре, Майк. Значи трябва до 60 да зачитаме до 100. Така, раз, два, три. За 2 секунди, нямаше и 2. Би трябвало да съм мили това. Ами... я да проверя нещо. Ми не, ако са в мили, ако са в мили само да ти кажа, така излиза, че сме вдигнали без никакви бустове повече километри, отколкото максималния и спид, който човека е достигнал. Я отиди и смени километража в мили, да явиш се какво ще стане. Нищо не стане. Да, фак. Ми... същото е! Тя да не се сложи километража някакво посредата между километри и мили, бе. Не знам, нали ти казвам? Ако това в момента е в мили, излиза, че вдигам повече километри от максималната скорост, която е въведена в интернет. Която е тествана най-вероятно на влизане в града. Ей, тука. Е, където колата се буйства. В момента вдигам все едно 193 км, ако това е в мили. Като ей, тука надолу вдигам до 130.
Нямам никаква представа. Болнище, не знам. Но тая кола определено за завиване на завои и обиколки и такива много завойчета един след друг ще бъде брутална. Я да видя като тежест как е, ще се ударя в това нещо. Еми не е като в... Всъщност може би е. Сумото. Чак. Ми не. Герей. Не мога да го отместя това чудо. Едва го помръдвам. Но да, определено колата си заслужава парите, ако се кефите на електрически... О! Мале, ако бях влязал тука! Искаш ли го пробваме този джъмп? Пробвай го пак, ако искаш. Не вярвам да го оцениш. Още един опит ще направя. Малко по-бавно трябва или по... по-от към... на горнището да ускориш, за да мога да нацелиш дупката. Ай! Няма па ще го направя! Истинския лотос, видях, че няма такава дупка над кумата. Я да излиза отзад. Ама той е между лотос и Ферари комбинацията на тая кола. GTA. Ааа, то затова има такива огледала. Предница на Ферари, задница на лотос. Е, лад, защо? Ва, моля ти се спри си. Няма да се спра. Зови! Ето бе! Даже слоурайд, че изляза! Е, не стана работата. Утрепа човек. Жив и здрав ден. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод. Ако пуснат нови брутални коли, разбира се, очаквайте тунинг видео. Ако клипът ви е харесал и искате още подобни, не забравяйте да шубите лайк бутона и да се абонирате за канала. Следващият епизод на GTA 5 ще бъде с трансформиращи състезания, а след това ви очаква и криеница. Каква ще бъде тя обаче, предстои да разберете. Чао, чао от нас и до скоро. Каква ще бъде криеницата и ние не знаем. Не, бавам се. Знам каква ще е.